Нов тип гориво, гарантиран хит за новия отоплителен сезон, демонстрира фирма Ерато по време на Международния панаир в Пловдив в Палата 10. Фирмата има 22 годишна история. Тя е първият български производител на котли, камини и горелки, изгарящи биогорива, дървесни пелети, сух калиброван чипс и плодови костилки. Новият вид гориво прави отоплението изключително ефективно, като използва дървесен чипс. Благодарение на двете иновации, новото гориво, сухокалиброван чипс и съоръжението за негово оползотворяване, Пелетерм 30В2 Био, разходите за отопление на крайния потребител падат наполовина. Например, жилище от 80 квадратни метра, ако се отоплява с електроенергия, това струва около 300 лева, докато с сухите енергийни трески разхода пада наполовина, около 150 лева. Отоплението с биогорива е автоматизиран процес. Пелетният котел Пелетерм 30В2 е най-продаваният продукт на Ерато на международните пазари, а най-масово използваният в България пелетен котел Дакон Ера е с допълнен мощностен диапазон. Той е предпочитан заради цената, качеството и ефективността.